приятели. Днес съм с Христо Анастасов, с който той е историк и с него ми се иска да продължа разговора от вчера за Великите сили, за Австрия, за Русия, Турция и Западните Балкани. В контекста на Западните Балкани. И разбира се, за мен е интересен този разговор в смисъла на прехода, който наблюдаваме в момента от българското към австрийското председателство. Макар и исторически трудно може да се направи коректен паралел и валиден паралел между двойната монархия и днешна Австрия. Курс направи една много силна заявка и това всъщност е първият ми въпрос към Христо. Ще се позволя да опроста неговите думи до изречението по-добре ние, Европейския съюз на Балканите, отколкото Русия на Балканите. И въпросът ми към Христо е такъв. Дали това означава, че наблюдаваме някаква промяна по отношение в отношението на Европейския съюз към Западните Балкани, не като крайна цел интеграция и приемане, а по-скоро като отношение към начина, по който тази цел може да бъде постигната, защото думите на Борисов, отношението на Борисов към Русия беше по-скоро опит да бъде еднакво добре както с Русия, така и с Турция, така и с Европейския съюз, докато Курц прави ясна категорична заявка в доброто и злото, по-добре ние, отколкото те. Какъв е твой отговор, Христо? Тук са твърде много въпроси. Първо тук, аз съм историк и политолог, тук се говоря по-скоро като политолог в случая. Да, само една идея по-високо говори, да. Тук има няколко въпроси. Ти ми зададе 4-5 въпроса. Единият има ли промяна в политиката на Европейците спрямо Западните Балкани? Ами не, тя като стратегия е ясна. Югославските войни 90-те години, ако щеш това, че Европейския съюз е създаден на базата на Европейската общност, на базата за тази история с Борисовата и Стоманата, което е пряко като следствие от Втората столна война. Втората столна война, която мнозина историци днес, по-скоро някои историци днес разглеждат като едно завършен с трагично завършен процес, който започва още 14-та година и който не един и двама наричат гражданската война на Европа. Важно да поясним 14-та, 1914-та. Голямата война. Да. Голямата война, междувоенния период и Втората война, днес са разглеждани от не един и двама сериозни историци, като и наричани Европейската гражданска война. По асоциация с Американската гражданска война. Ако това е така, ако приемем тази теза, нека да си припомним, че всичко 14-та година започва от Балканите. От Сараево. Да. От балканския барутен погреб. Даже ако искаме да бъдем съвсем точни, всичко започва от есента на 12-та година. Балканската война. Да. Балканската война е една директна стъпка към първата столна. То ти е лаборатория и стъпка и така. Ако европейският проект е проект, който трябва да осигури свободата, мира и просперитета на континента, то този континент трябва да включва този стар барутен погреб и тази мозайка. Да го асоциира, да го интегрира. Която са Балканите. Добре. Това на Европейския съюз винаги му е било ясно. Първи опит за европейска дипломация спрямо бивши Югославия, още по време на войните в Босния, на войната в Босния. Завършат трагикомично. Там се стига до намеса на американците, Дейтън и така нататък. Втори опит е при следващата Югославия. Някои от нашите, от твоите зрители, си спомнят, може би, процеса от Рамбуе. Да. По името на една от летните резиденции на френския президент, което беше европейска инициатива за спиране на етническото почистване в Косово от страна на режима на Милошевич. Пълен провал отново. НАТО пое нещата в свои ръце, когато Европейски съюз се провали. Но и в двата случая имаш първо опит, не успял,
на някаква европейска дипломация. Ако приемем на сериозно тезата, която аз лично напълно защитавам, че Русия, Китай, Съединените щати, който искаш, ще си играе с Европа като с баница за разпределяне. Ако Европа няма военна сила в един момент, няма ясна дипломация и външна политика, то е ясно, че... Баница ще бъде нарязана по-лесно. Така. Теза, която изразява, например, много ясно от Макрон и Курц, въпреки че в различна идеологическа плоскост Макрон е на същата теза. Тази теза обаче би била предварително провалена, ако Европа не може да се опази със собствения си континент, преди да излиза навън. Тоест, ти обясняваш думите на Курц по-добре ние, Европейския съюз, отколкото Русия, в този смисъл. Ако Европа е силна на Балканите, Европейския съюз е силен на Балканите и грубо казано държи нещата в своя ръце, тогава тези опти да бъде рязана европейската баница от страна на външните сили, една от които е Русия, ще бъдат ограничени. Нека го кажем така. Балканите са естественият подход на всеки външен към ядрото на Европа играч, който иска да гради влияние за сметка на нещо, което се изгражда като европейско политическо или геополитическо ядро. Добре. Или в по-простички думи, всеки външен спрямо Европа играч, който иска да си играе като хегемон, като владетел, да отслабва Европа, трябва да започне... Ще го прави през Балканите. Е най-лесно да започне това без Балканите. Защо? Защото заради травмите от близкото минало, най-скорошната част от континента, където е имало война, като изключим Украина, е Балкански полуостров. Заради близостта до сърцето на Европа, нестабилност и мизерия близка до сърцето на Европа. Тогава аз ще продължа да дърпам разговор, както... исторически аналоги, както казваш ти. Това ти е геополитиката не се променя чак толкова много. Да. Когато цитираш Курц, трябва да напомниш следно. Той ти казва по-добре ние, Европейския съюз, и за нас, и за Балканите, отколкото Русия или Турция, които в момента играят всичко горе в тандем. Да. Исторически възможните играчи на Балканите са това, да. Са това. Голямо централно европейско нещо, тогавашна Австрия, Габсбургската империя, Дунавската монархия или каквото искаш. Русия и Турция. Това са сериозните външни големи играчи, които имат заход към Балканите. Да, това още от 18-19 век до днес, да. Това още от края на 17 век, 18 век. Да. Това е така. Тук няма нещо ново. Ще продължа да дърпам разговор обаче към нашата собствена българска баничка. Нашата българска баничка е дълбоко потопена в общата балканска и в общата европейска баничка. Това е вчерашния ми събеседник го каза в някаква степен и в известен смисъл. Той беше прав, разбира се. Но моят въпрос е такъв. Ти разграничи ясно нещата. Ако Европа не е силна и не влияе върху Балканите, интеграционно, демократизиращо, цивилизоващо дори, тогава това ще го прави Русия. В този смисъл, позицията на България по време на българското европредседателство, как я оценяваш ти, когато ние сякаш се опитвахме да бъдем еднакво добре, както с Западна Европа и ядрото на Европейския съюз, така и с Русия, така и с Турция, които играят тандем срещу Европейския съюз. Как оценяваш българската позиция? Успешна ли би била, би могла да бъде или... Българската позиция е малко никаква. Тя следва европейските тези, като същина. През цялото време България правилно говореше за интеграция на Западните Балкани. Да. И така нататък, така нататък. И едновременно с това България е парализирана от страх пред един комбиниран руско-турски натиск с основания. Проблема, че е парализирана от страх, не идва от това, че няма основания да се страхува, а че ако това управление е толкова безхарактерно и безсилно пред тези две агресивни спрямо цяла Европа се вижда. Да. То си е виновно само. Борисов, това е третия му кабинет и управлява 10 години. Това почти. Разкъсано, да, около 10 години, да. С малки паузи за...
България. Нито през това време успя да преобрази и направи адекватна армията си. Адекватна? Армията си. Армията си. Нито да се превъоръжи съвременно. Нито да изгради онази брънка на съседа, в случая Гърция и Румъния, и европейските съседи. Знаят, че ние им пазим гърба и затова те пазят нашите. Тоест, ако правилно те разбирам, ти казваш, проблема на България с тази, аз ще го нарека, разкрачена позиция. Проблема на България е собствената и слабост. Точно това исках да кажа и да допълня. Вътрешната и слабост. И да допълня според мен и това, че не избира силния партньор, не, и съюзник. Тя е избрала силния партньор. Значи това, че управлението се има зависимости от руския фактор, вероятно, да? Корупционни. Вероятно някои такива и с турския режим. То, въпреки това, е избрало ясното. Няма... Смяташ ли, че е достатъчно ясно и достатъчно твърдо и неотклонимо? За самите е ясно. Защото просто значи няма друг избор. Истината е, че голямото, богато, силно нещо е европейското. А т.е. дори да искаме да крадем, по-добре да крадем от богатия източник. Ама то е така. Разбирам, да. Обаче, това, което казвам, е, че слабостта, вътрешната слабост на страната, липсата на върховенство на правото, нивото на корупция, липсата на адекватна армия, да, която да е способна да изглежда сериозно и плашещо. Работа на армия, когато не сме в лойка, кого можем да плашим? Война. Не можем да плашим нито Гърция, нито Турция. Гърция няма защо, Турция няма как. Целта на една армия като българската всъщност са две, ако сме честни. Едното е този, който би му струмнало да влезе, независимо по какъв начин, да знае, че ще му струва твърде скъпо да влезе. Да. Тоест, както се казва, аз мога да влязам, а не знам какво ще ми струва да изляза. И тук размера на армията няма никакво проблем. Учение, ти може да направиш с една малка ефикасна, добре въоръжена армия, страшен проблем на някой, който влезе, но ние не сме и даже в тази лойка. Да. Ти трябва да имаш една достатъчно адекватна армия, за да знаят съюзниците ти и то тези, които са географски, които са свързани като скачени съдове с твоята сигурност, в случай Румъния и Гърция, че ти пазиш тях, принуждавайки да те пазят теб. Разбирам. Ние не измислиме военните съюзи, мисля, те си съществуват. Да. И схващането, че ти ще получаваш някакви неща от хелипък, някаква абстрактна сигурност, базирана само на СНМ-5. Който е много тромов и труден за задвижване. Който на всичкото отгоре Турция, което определено в момента е заплаха. Тя е член на НАТО. Тя е член на НАТО. Това, между другото, тук посочвам вниманието на едно интересно, на една теза на френския президент Макрон от вчера, която иска, и тук е ясно, че точно заради Турция, иска Европейския съюз да има своя член 5. Тоест, нападението на една страна да приема всички останали да защитават тази страна член. Този член 5 е пълноценен в контекста на разговора за обща европейска армия. Точно така. Което е, ако искаме след 10 години да имаме нещо като европейски, т.е. един смислен европейски проект, независимо как се нарича, то ще трябва да минава през. До къде достигна този разговор? Признавам, че напоследък не го следвам. Не, смисъл не е точно до никъде, но не до там, където би трябвало да достигна за толкова време. Тоест, върви бавно и трудно. Ми да. Да се върна на Австрия. Струва ми се, че макар и с доста противоположни позиции като външен министър и като канцлер, Курц все пак има доста интересна позиция в момента. И в предварителния разговор ти загадна малко, намекна за това, че сякаш той е по средата между Вишеградската група и ядрото на Европейския съюз, да доразвиеш тази теза своя. Има три неща всъщност, тези четири. Едното е след военна Австрия като основна пералня за руски мръсни, съветски преди това руски мръсни пари. Откъдето и разни такива неща, чисто символични, нека да ги наречем, но може би не чак толкова символични, като Путин на съдбата на австрийския външен министър. Да. Второто нещо е Австрия с сегашното си правителство, като припозната като част, като съюзник от Вишеградската четворка, доколкото Вишеградската четворка е едно. Там също имаме различия, които
при липса на обща позиция, която е генерирана от Франция и Германия. Тоест, Вишеградската четворка е Вишеградска четворка само по отношение на оспорване на водещата икономическа, политическа и всяка друга роля на Франция и Германия, да, френско-немския мотор. Ако няма този фактор, няма да имаме Вишеградска четворка. Нека напомня, Словакия и Унгария, където и двете управляват националисти, имат взаимно претенции към включителни територии. Една към друга. Една към друга. Полша настръхва от ужас при отношението на Словакия или Унгария към Русия. Няма че никой управлява Полша. Защото Полша има проблеми с Русия. Полша, независимо кой е на власт, оценява и винаги ще оценява като основна, да не кажем единствена заплаха за себе си Русия. Тоест, и по това се различава от тези други играчи в четворка. Австрия, вероятно, се опитва да направи две неща. Едното е очевидно, и тук е историческите аналогии са ясни, като наследник на това голямото нещо. Двойното. Двойно, тройно, четворно, да, двойно накрая. Да. Голямата империя в центъра за сърцето на Европа. Тя ще има естественият нагон да се опита да федерира около себе си нещо, което е разпиляно в центъра на Европа. И ти смяташ, че те биха го правили сега като европредседатели, например? Това е най-естественото нещо, което биха могли да направят. Друго нещо обаче, тъй като аз трене, сега, не е част от... Да завършим този въпрос, извинявай. Естествено е от гледна точка на техната претенция за приемственост. Естествено е в очите... Инстинкт, да, окей. Естествено ли обаче в очите на другите две големи сили, по-големи от Австрия, които са фактическите двигатели, нали, на икономически и политически, Германия и Франция? Аз ще кажа нещо, което не съм първият, който го е казал, е Чърчил, между другото. Следващия е веднага след първата страна. Ти си втория след него. Не, аз съм поне 15-ти след него. Най-голямата беля на първата страна е на Версайската мирна система. Те разпаднат на Австро-Унгария. Във всяка от другите краища на Европа имаш по едно голямо нещо. Което е монолитно или не. В Югозапада имаш най-голяма Испания, на юг имаш на Италия. Турция. Не, да стоя Турция. В средата имаш на Германия. На Северозапад. В централна, в най-уязвимата част на Европа, от към външни претенции. Или не само външни, защото не забравяме, да не забравяме нацистка Германия. Да. Страната, която е била конгломерат, който осигурявал стабилност в нея, изведнъж се разпада на много малки национални държавици с претенции една към друга. С почти нерешими такива проблеми. Нищо от 18-те не се е променило до сега в това отношение. Ние имаме една голяма нестабилност в Централна Европа. Тези малки страни, които са с много късно изграждане на нация. Но те са късно с изграждането на националната нацията като концепт спрямо България. Да. Това е проблем. Тази дупка, това раздробяване на Централна Европа е проблем, който си плаче за някакъв тип вътрешно федериране, отделно от това, което е голямото европейско федериране. Това е тезата, която всички ти от Вишеградската я оставят да планира с тяхната история с Междуморието. Да. Базирайки се на Пилсудски всъщност. Само че Пилсудски, който го има в главата си, това, защото не може да направи нещо по-голямо, не може да участва нещо по-голямо. Тези сегашните вишеградските водачи. Не знам, че първо с този, че е невъзможно да се опираш едновременно на един край национален и на федералната, някаква федералност. Че в най-добрия случай ще получиш орел и реки штука по някаква си слуха и така нататък. Да, ако комбинираш прекалено много сложно съставни механизми... Едно такова централно европейско обединение би имало смисъл като изграждащата, а не отделяща се част от Европейския съюз.
Тук обаче този разговор за изграждане на някакво централно европейско ядро... Гледам в някаква много, много, много такава отвлечена спекулация. Да, това, което конкретно да кажа, може да кажем... Веднага биха те обвинили някой, но че това не е в интерес на България. Тъй като ние пък... Защото не е в интерес на България. Аз виждам този интерес възможен единствено в контекста на това, че България и Сърбия биха могли да бъдат такъв фактор на Балканите, да речем. Да, един ден. Но тогава трябва да се случат много някакво неща. Значи, ясно е, че за да имаме Европейския съюз наистина да се случи на Балканите, трябва всички страни на Балканите накрая, няма това може да след един век, да бъдат в него. Ако Европейския съюз е система за сигурност, система за сигурност. Да. Е един скелет, който ти гарантира мира като основна цел. Да. Между стари врагове. Да. Първичната причина да задаваме на Европейския съюз. То тогава Балканите неизбежно трябва да се озоват в него в един момент. Двете най-големи и най-стари врагове в този период, 19-20 век, страни, две страни, които са най-големите цяло балкански страни. България и Сърбия. България и Сърбия. Да. Изграждането на европейското нещо като завършен проект на Балканите ще минава през влизането и на Сърбия. Тогава... Но това няма да стане със сегашна Сърбия. Да, и тогава искаме се да върнем отново топката малко в българската част на терена. Този опит за мен, аз много пъти съм го казвал, оценявам го като много близкото провала срещата Европейски съюз Западни Балкани. Моята оценка е така, но нека да си въпроса да си формулирам. Струва ми се, че действието на Борисов беше една идея действието на България, на официална България, опита на България като като председателстваща страна да събере Сърбия и Косово, ми се струва малко стрелба в тъмното, малко така неприбързано и недостатъчно добре прецизирано или дори вероятно необмислено действие. Така ли е това или не? По отношение на Косово специално. Съгласен съм. И то е необмислено по някакво причини. Иначе България не е направила нещо наредно, това всъщност тя следва Брюксел, Париж и Берлин. Да. Косовският въпрос, т.е. признават на Косово от Сърбия и от там от всичко, трябва да намери своето решение в един или друг момент. Че беше изстрел в тъмното, беше изстрел в тъмното. Дали беше постреляване в коляното? Не. Ще бъде постреляване в коляното, твърдя аз, ако наистина започне това, което в момента върви като предложение във въздуха, ако се стигне сериозно до промени на граница. Това, за което и вчера говорихме с събеседника ми, да, териториални взаимни, териториални отстъпници. Аз отстъпки. Не съм съгласен с твоя събеседник. Обясни защо. В Европа, а камъл на Балканите, тръгнеш ли с промяна на границите? Не знаеш какво влизаш. И къде ще спре това? И нямам предвид двете страни, към които това се отнася. И какво ще породи като ефект другаде? Какво ще породи като желание другаде, като ефект другаде от Северна Ирландия до Молдова? Или Испания? Или Турция и Гърция? Да. И въпреки това не е... Един от основните принципи да. На международното право, но и в Европа... Те не променяш граници. Е, че... Границите са такива, които са точка. Колкото се може по-дълго, колкото се може това. Ясно, че не сме в края на историята. Вероятно един сърбин би ти казал, тази граница не е общо приета, не е установена все още, прекалено спорна е, предстои да бъде така затвърдена. Тази граница е граница на автономните от югославско време, преди да бъде премахната. Тя е... Тоест има историческа приемственост, да го кажем така. Тя е установена включително от сръбската съставна част в югославската, там ще се вече да разбирам. И въпреки това, не ли твоя страх, една идея е по-абстрактен, отколкото реалността наистина да се споразумеят Сърбия и Косово? За да имаш едно безопасно споразумение в това отношение, трябва да имаш двете страни абсолютно улегнали по безспорен начин, разделящи безспорно установени територии спрямо населението.
Да, а там го няма това, разбирам се. Да си представиш картата на... на Косово и Метохия, е ясно, че всякакъв такъв опит ще доведе до минимум доброволно преселване на населението. Всичките болести, които Балканите сме ги виждали от 1912 година сам, в по-слаба или в по-силна степен, ще са налице като възможност или като неизбежност. Защото ще имаш въпроса за сърби, оставащи под Косово власт, косовска власт и косовари албанци, оставащи под сърбска власт. Да. Както и да бъде прокарано така. Мисля, то не е само нещо балканство, не сме съгласни. Това е случай Индия и Пакистан. Много по-малък мащаб. Ако стигаме до... Това е един много страшен призрак. Чистата етническа държава. Как играе тази карта Русия? На различни места. По своя си начин, както винаги играва. Едната игра на Балканите винаги е било сява и разделение и ужас. Това, което си говорихме за отслабването на Европейския съюз, най-лесно се играе през Балканите, да. И през насъскване на разделението, които са тук исторически. Тоест ти също оценяваш твърденията, разбира се, те са доказани в голяма степен. Това не е твърдение. Самата ти Москва ясно е заявила през последните от 2013 година, 2014 година, че разглежда Европейския съюз като заплаха и като нещо, което трябва да престане да съществува. Аз съм го казал това много пъти. Тяхната военна доктрина, ние сме управени като врагове, да. Включително на най-високо ниво изказвания имаш през тези години, които са недосмислени в това отношение. Няма какво да търсим. Значи, Русия смята Европейския съюз като нещо, което трябва да престане да съществува. Какви са основанията за това? Защо? Каква идеологически... Как се поражда това? Идеологически как се поражда тази претенция, нека го кажем? Този страх и тази амбиция на Русия да спре, да противодейства, да разруши Европейския съюз? Тя е заложена в отчасти в Европейска Русия. Която е създадена с участието на Австрия. Която е засилена 18 век с съюза между Австрия и Русия, свършена по Османската империя през 18 век. Да. Но трябва да търсим историческа обосновка толкова далече на всичко. Не трябва. Не трябва. Добре, обясни го сега. Тук стигаме най-далече до Съветска Русия. Случай. Аз съм съгласен с това, защото не смятам, че има правоприемственост между... Имперска Русия се разглежда, въпреки че по много неща си прилича на сегашното и на съветската, като агресивност към западното нещо, към като Европа, антизападно стане, като Европа гледна като нещо чуждо. Друга страна обаче Петербург, като изключим най-крайните си моменти, какви са лятото на 14-та или управлението на цар Александър III, се колебе между тази си враждебност и параноя спрямо до Запада. Поне от Николай I нататък, като разложеното либерално нещо. И едно самочувствие и самосъзнание, че от Виенския конгрес нататък Русия участва в тази като пълноценен играч. Тоест там нещата са доста по-сложни. След 17-та година обаче са много простички. Съветска Русия и нататък. Русия оцелява и се изгражда с това, че ще разсипе буржуазна капиталистическа Европа. Независимо, че тази идеология на практика умира с 91-та година, с падната на Съветска съюз. С победата на втория агресор на Източния фронт. Победата на над втория. Западния свят и ценностите, да, които Запада представлява. Но аз направих една препратка към един друг разговор. Добре, но да. Русия като заявен приемник на Съветския съюз, без да е идеологически приемник, всъщност. Определено се бори за предполетарска власт. Наследява и тези разбирания. Сегашният елит е дете на съветския репресивен режим. Тоталитарен режим. Ако се върнем в началото на разговора, така както... самочувствие, че е наследник. Ако се върнем към началото на разговора, така както австрийският елит наследява онзи. Еми не, да, само че австрийският елит наследява, т.е. няма прекъсване с нещо, което е от поне 15 век назад.
Разбирам те. Тези, които управляват Москва, са наследници на убийците, които разсипват старата Русия, преди да направят каквото и да искат, т.е. елита на старата Русия. Разбирам те. Този съветски елит, нека да припомним това, което Путин е повтарял многократно. Най-голямото нещастие зад него в 20-ти век. Изпадането на Съветския съюз. Амбицията на кремлското ръководство, на московското ръководство, ако днес трябва да има един тотален мир, под който Русия да е виновна, то ще включва влиянието и властта на Русия в рамките на това, което има Съветския съюз, т.е. до Виена и Берлин. И за да вървим към приключване, защото вече почти 30 минути ни е разговора, извадихме от целият този разговор неволно Великобритания. Тя се извади от целият този разговор с една тежка самоубийствена глупост, която направи. И няма да влезе какъвто и да е разговор наскоро отново. Да, и аз мисля, че разговори за контрареферендум са утопия. Не съм сигурен, че са утопия. Рано е да се каже. Не бих казал, че са реални, не бих казал, че са нереални. В момента всичко е толкова нереално. Сюрреалистично дори, да. Този референдум беше с такива брутални последици, най-вече самата Великобритания, не само. Че не бих се осмелил да спекулирам по въпроса откъде ще бъде или няма да бъде Великобритания. Ясно е, че военно и откъм сигурност, когато Русия размахва оръжие, тип подводните ми плават навсякъде и заигравам с копче, ясно е, че Великобритания е част от големия западен свят. Великобритания има сериозна армия и флот и авиация, тя ще бъде част от западната система за сигурност. Но там нататък в момента Великобритания не предвидима, просто защото тя трябва да си разреши този въпрос с късването с Европа като икономика, или нагаждането към под нова форма, или оставането, или Господ знае. Но Великобритания се създава такъв жесток проблем с органичен проблем, че в момента не е сигурна за оцеляването си. Виждаш шотландците, които отново и отново ти казват в момента, в който... Не само шотландците, Ирландия също е потенциален проблем. Там е още по-страшно, защото северно-ирландският конфликт рискува да дойде да се върне с страшна сила при излизането от Европейския съюз. Това е прави Великобритания в момента отсъстващият актьор от геополитическата игра. Доколко при този самоубийствен акт, както ти го нарече, Великобритания може да и ще продължи да бъде фактор в Европа, в Европейския съюз. Извън контекста руските подводници, това, за което току-що говори. От една страна, ако Великобритания остане цяла, ако Обединеното кралство на Великобритания и Северна Ирландия остане цяло и обединено, то ще продължава да бъде фактор. Тази страна от 65 милиона души, значителна като икономика, извън Турция, в НАТО, от европейските страни, географски европейските страни, с Франция са двете сериозни военни сили, с огромна армия, професионална, с страхотни традиции. Великобритания няма как не бъде фактор, както от каквато гледна точка бе. Възможно при условието остане цяло. Възможно ли са тогава усилия на Русия, както повлия върху референдума, така и да продължат тези центробежни сили, именно отношение на целостта на Обединеното кралство? Да, тогава играха, ако се спомнеш, през шотландския референдум. Само тогава не успяха. Тогава имаше едно малоумно, съвсем официално изказано съмнение в честността на шотландския референдум. Защото не успя. Русия наистина си играе това, което си играе по съветско време, макар и не същата идеологическа захатка. Тя си играе с, не само с стимулиране на разпада на европейците, тя си играе с опит, където има вътрешна слабост. Ясно, че шотландският проблем не е измислен в Русия, както и каталунския. Да, но може да бъде използвано умело от тях. Но те използват, те разглеждат наистина възможността за една война на Европа като враг и се държат както едни военни се държат с врага си, търсят всяко слабо място. И се възползват от съществуването на всяко слабо място, опитвайки се да ударят, да налеят
натиск там. Да. Вижте Каталуния и отделянето от Испания, т.е. разбиването на една от големите европейски страни. И вижте Шотландия в Великобритания, навсякъде където могат, те са слабото място в противника. Да, и Гърция и Македония дори. В момента, в който имаше реална крачка напред, нали, в преговорите на двете страни. Така че руски олигарх с гръцки... Но доколко Великобритания наистина е пред разпад, не знаем. Не може да кажем. Доколко Великобритания пък ще излезе от Европейски съюз и дали няма да е символично излезе, също не знаем. Много е. Буквално зависи от избори, които са сложни, които ще зависят от правителството, ако остане на власт. Виж колко условно трябва да вкараме, когато говоря за Великобритания. Не, естествено. И това са реални неясноти, смисъл, ти виждаш, че преговарящите и от двете страни са способни да ти кажат нещо различно всяка седмица. Да. И това е следствие на безотговорното отношение към гражданите, всъщност. Не можеш да задаваш въпроси, като не си изяснил какво съдържа въпроса. Правилно зададения въпрос на референдум е: вие искате ли всичко, на което се осланя нашата икономика, нашата социална сигурност да бъде и мира в района, да бъде поставено? Не, да бъде поставено под въпрос. Да. Да бъде предефинирано. Да. Това би бил правилният въпрос за референдум. Това е традиционалистския консервативен въпрос. Докато въпросът, който беше зададен, е един революционен, нека го кажем така. Точно така. Революционерски. Резултат е, когато задаваш такива въпроси, винаги имаш риска да получиш отговор. Ами добре, благодаря много Христо за този разговор. Много въпроси ги оставихме отворени, но ще го продължим по-натам. Благодаря. Добре.